Здравейте отново, скъпи приятели, с въпросите, които сте ни изпратили на нашата електронна поща. Йордан Цонев, доколкото виждам, пише, че той е почитател на Формула 1 и на футбола и не може да се да разбере как така в съвременната Формула 1 тя би могла да се лиши от пилот като Фернандо Алонсо в продължение на няколко сезона, защото състезанието с него би станало доста по-интересно. Това е все едно да си представим в футбола как Кристиано Роналдо или Лео Меси няма да могат да си намерят отбор в даден етап от развитието на кариерата си във Формула 1. Защо се случва във Формула 1 по подобен начин да се така развиват събитията? Ами, Формула 1 е много различен спорт от футбола и онова, което във Формула 1 е страшно важно, е конкретните конфигурации на отборите, защото отборите в Формула 1, за разлика от футболните отбори, всъщност са едни малки корпорации, в които има много интереси, много взаимовръзки, много влияния от страна на спонсори, от страна на структури, които са извън самия спорт. И често пъти се случва така, че добри пилоти просто не могат да намерят място в един или друг отбор, било защото нямат примерно нужната спонсорска подкрепа, за да подпомогнат отбора, който се нуждае от тези пари, било заради някакви различни вътрешни конфликти, било в миналото или в настоящето с някои от шефовете на отбори или с другия пилот в екипа. Така че по подобен начин се развиха нещата и с Фернандо Алонсо. Така че аз не мисля, че това е проблем на самата формула. Спомняте си, че Ливърти бяха готови да подпомогнат всеки един отбор, който ангажира Фернандо Алонсо, само и само да не го губят в Формула 1 като организация, която управлява спорта, но въпреки това интересите са такива, че доста коментирахме през тази година по какъв начин примерно се избират пилотите. Много критики имаше към Мерцедес, че след представянето примерно на Джордж Ръсел, те запазват Ботас, но такива са и подписаните контрактите. Не могат просто така да бъдат нарушени. Състоянието, успеха на отбора е най-важното в крайна сметка и величината, която определя дали един пилот ще участва или не. Иначе за Кристиано Роналдо и Лео Меси, да, факт е, че те биха били желани от всеки отбор, макар че, пак казвам, формулата е много, много различен спорт и има много по-особен начин на използване на таланта на един или друг човек. И то не само в пилотския състав. Същото се отнася и за инженерите, които също някои от тях спорт, примерно натрупани през годините истории в един или в друг отбор, просто няма как да намерят място в следващия. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно съвсем скоро.